Съм тук, Искам да... Сега някакво зомби да се спълни. Не бе, това за колко така бе? Това за колко? Еми... Тук не трябваше да слагаш 2 блокчета. За какво? Каква е разликата? Еми... Нали, от тук ще направим голяма платформа, после ще направим обспо... после ще... Ние ще ги махнем кого? Имаме... Колко кабел имаш в тебе? Слагай го в честа целия кабел. Бе, човек, сидане много бавно е. След 5 минути се справим пипо. Стане много дълъг. Добре. Сега искам някакво зомби, брат, да му взема ротан флеша да се наям. Хънгърът ти какъв е? Колко? 4 бутчета и половина. Ти? Да. Пък аз имам... И аз толкова вече. На колко сърца са? Еми на... Макс? На фул? Вы! Какво стана? Свалих дървото. И какво? Но още по-бавно ще порасне. Спокойно. Ние си имаме дърво. О, има зомби! Аз ще го убия. Това така е пепич. Трябва да ми скелет. Ама пъга човек, защо не са падна? Да. Абе, ти ко са надя са стъпил? Айк са тела еба. Пращат ми тъпа само. Има крипър цяло вза. Успокой се, куче. Куче ръсна долу. О, крипър че ли бе? Ко са падна? Нищо. Ето от началото май нищо няма са падна, но после ще. Това сме години. Скелет. Майко. О, Бе, този път, ако не дропне нещо до лифта. Лай. Дявай не получи. о, дропна. Взех го. Колко? Един кокъл? Да, слагам го в честа. Прави го и такова дървото. Що дървото? Кое е едината? Ми Ще да. превземем отгоре. Реално са цигани. Прави дървото. Ама то няма стане с 3. Ви даваш се. Джерван, кой скаш прави? Решаваш там. Виж, остана ми едно и го слагам на дървото. Ну да. Готово, стига То това. нищо не става, ма. Ма Няма значение, не знам. Ва! Въй. Гледай, сега ще бутна един крипър. Те 3 крипъра, леле. Падна един. Махни се от тук, не идва, те... Те сега ще разрушат този път. Не може да наразрушат. Чакай, ще го бутна това. То смря. Добре, този го убих. Убих го, де. И този го убих. То гледа да ни падне. Чай, аз ще го сваля долу. Бе, то сме оцели. А така, би го. Аз го убих. Ой, мама ти. Ей, мама ти доебла. Ко се падна, бе? Стрела.
Не слагай, после му ще направим това. О, кажи го. Ей, абе, те ще мисля друго. Я копа, я ще добия. Има ли, бе? И крипър. Педал. Don't boom, creepy. Дай барут. Барут. Ние колко барут имаме, между другото? 3 барут имаме. Да. Колко кабел имаш? Служи го в честа целия кабел. Нямам само на едно. Имам и един стак и едно. Чакай. Те ми. Аз викам да спираме клипа, Да. че много стана. Ела да застане. Да, няма да станем. И